И така. Тази вечер ще си поговорим малко повече за регресията, за хипнозата, за медитацията. Ще отговорим на много въпроси, които моите клиенти ми задават и всъщност това ме провокира да направя този вебинар. Тъй като по принцип правях лекции, но на тези лекции идваха сравнително малко хора, защото не им беше удобно да идват някъде и предпочитаха да бъде онлайн, за да могат по-лесно да се включат. И така, сега ще ви пусна самата презентация, която съм подготвила за вас и ще си поговорим малко по-теоретично всъщност какво е регресията и какво е хипнозата. Регресия или хипноза, какво значи едното, какво значи другото. И така, регресията е всъщност начин да пътуваме в миналото. Това е връщане назад в миналото, независимо дали преди 5 минути, преди 5 часа, преди 50 часа или преди 50 години или 50 века. Въпреки че толкова много време в сегашните ни познания надали имаме като време назад, но аз вярвам, че учените все още не са открили всъщност колко дълго назад ние сме били на тази планета. И така, хипнотичната регресия всъщност е самото връщане назад. Това връщане назад може да се случи през медитативни практики, през хипноза, хипнотични практики, които малко по-нататък ще разберем, че нямат много голяма разлика всъщност. Но първо ми се иска да си поговорим за това какво всъщност се случва в нашия ум и да разберем в какво състояние влизаме, когато влизаме в регресия. Мозъчните вълни са електрическо представяне на мозъчната дейност. Какво значи това? Синапсите, невроните, всички тези части в нашия ум, мозък, физически орган, те всъщност предават информация посредством електрически импулси. Само че я предават синхронно. И всъщност това синхронно предаване на тази информация се наричат мозъчни вълни. Учените така са ги нарекли. Тези мозъчни вълни са в различен диапазон, по различното време на деня и всъщност в различното наше състояние. Когато сме будни през деня и сме в активна форма, ние сме в така наречените бета вълни. Бета вълните са от 13 до 30 Хц и те определят нашето активно състояние, ако може така да се каже. Като в по-високия диапазон на тази честота, всъщност състоянията на страх, на притеснение, на агресия дори. В средния диапазон са радост, спокойствие, в смисъл нормално тече деня и съответно ние сме в нормално състояние. В по-ниския диапазон вече сме по-спокойни, по-лежерни и съответно минавайки под 13 Хц, ние минаваме в алфа състояние, което се характеризира с нашата почивка. Момента, в който си почиваме, в който сме отпуснати. Добре познатия момент за нас преди да заспим, това са алфа вълните. В момента, в който заспим, през нощта имаме 4 цикъла
в които преминаваме последователно от алфа в тета и в делта. Тета вълните са вълните, в които сънуваме. Делта вълните са вълните, в които не сънуваме, а спим много дълбоко. И този цикъл от три състояния се върти няколко пъти през нощта, за да можем ние да имаме един ползотворен сън. Делта вълните са вълните на дълбоката хипноза, хипнозата с внушение. Тета вълните са вълните, които всъщност ни интересуват нас. Това са вълните на момента спим и сънуваме. И в този момент спим и сънуваме. Всъщност нашата концентрация, само че несъзнателно, е преместена от външния към вътрешния свят. В тази честота нашия ум може да има просветление, може интуицията ни да се включи активно. Това състояние на тета вълни не се случва само през нощта, то се случва и през деня. Ние също и съзнателно можем да влезем в него. И всъщност точно това състояние е състоянието на медитациите, дълбоките медитации, състоянието на регресията, състоянието на хипнозата. Те са три честоти от 4 до 7 Hz, в които ние всъщност сме дълбоко свързани с нашия висш аз и с нашето подсъзнание. И това е момента, в който съзнание и подсъзнание се уравновесяват и от подсъзнанието ни започва да тече информация към съзнанието. И всъщност това целим, когато искаме да сме в регресия. Да черпим информация от подсъзнанието. Какво е хипноза? Терминът хипноза идва от гръцката дума хипнос – сън. Само че хипнозата не е точно сън, но е като сън. Всъщност хипнозата е концентрация. Нашата концентрация, която от външния свят преминава във вътрешния ни свят. Тя просто променя фокуса, т.е. ние променяме фокуса на собствената си концентрация и съответно това е хипнотично състояние. Всяко едно състояние през деня, било то блеене в точка, било то слушане на музика, било то няма значение какво, в което фокуса ни от външния свят е променен във вътрешния, се нарича хипноза. Хипнотично състояние. И всъщност ние в това състояние, в което буквално сме на автопилот за външния свят, влизаме в тета. И влизайки в тета, ние имаме проблясъци, ние имаме по-силна интуиция, ние имаме добри идеи, ние имаме информация, която тече от подсъзнанието, ние я осъзнаваме. Така, какво е медитацията? Медитацията е състояние на ума и тяло. В което ние постигаме себеосъзнаване, в което ние се осъзнаваме, в което ние израстваме духовно, в което заобикаляме ума, т.е. затихваме ума. Той може да бъде активен, може да не е толкова активен. Медитацията обикновено също с леките медитации се случват на алфа, по-дълбоките на тета. Има медитации, които могат да стигнат и до делта, но после няма да си спомняме какво точно се е случило в тия часове, в които сме били в това състояние. Така, и всъщност какво се оказа, че между медитация, хипноза и регресия няма особено голяма разлика, тъй като те са на едно и също ниво на мозъчни вълни и всъщност ние попадаме в тези състояния ежедневно.
Съзнание, подсъзнание, свръхсъзнание. Има всяко едно от тези съзнания, така наречени от нас, състояния, ако щете, всъщност има своето значение. Съзнанието е това, което запомня настоящия момент, когато той е емоционално наситен. Значими събития са събитията, които са емоционално наситени. Тъй като емоцията е горивото на нашия свят, колкото повече гориво има в една ситуация, толкова повече съзнанието ще я запомни. Толкова по-силен и ярък ще е спомена. Подсъзнанието. Всъщност подсъзнанието не е просто някаква такава астрална проекция. То е в нашето тяло под формата на енергийни меридиани. Също енергийните меридиани са подсъзнанието ни. То буквално е във всяка една клетка наша памет. Така, подсъзнанието, всъщност съзнанието записва в подсъзнанието въпросните значими спомени. То е като нашата дълготрайна памет. И свръхсъзнанието пък е всъщност система от вихри и то е инструмент за получаване на информация. Било то за бъдеще, било то за бъдещи линии времеви, било то за когато сме си били вкъщи, за значимите събития, които са записани в подсъзнанието. Да достигнем до подсъзнанието всъщност е нашата главна цел на нашия духовен път, в който се осъзнаваме. Тъй като подсъзнанието ни е една изключително силна машина, до която ако достигнем и до която ако имаме достъп непрекъснато или когато пожелаем и когато имаме нужда, всъщност ние ще можем да взимаме бързо решение и то най-добрите решения за нас. Ние ще можем да се консултираме с бъдещата Гери дали да вземем това решение или онова. Ние ще можем да черпим информация от миналото си, какво и как да отработим в този момент. И ще можем да осъзнаем всички тези процеси, които ни се случват. Включително и себе си. Какво сме ние? Най-важният въпрос. Кои сме ние? Какво сме ние всъщност? Така. Имам много хора, които се опасяват. Много клиенти мои, които смятат, че като се подложат на регресия, на една такава водена медитация, като груповата регресия, примерно, и ще загубят контрола и край. Ние много обичаме да контролираме. Егото и ума много обича да контролира. Но всъщност ние никога няма да загубим контрола, ако ума просто отихне. Защото той всъщност това прави. Ние го заобикаляме, но той просто е отихнал. Той е активен и във всеки един момент може да бъде възобновен неговия контрол. Но ние сме просто като наблюдатели в едно такова състояние. Сякаш ни се прожектира филм или филм, в който участваме в нещо като спомен или по-скоро нещо като сън. Но като цяло сме като наблюдатели. И ума асимилира какво наблюдава, което е изключително важно. Така. Регресията като лечебна практика.
Все пак ние днес си говорим не само за ума и за осъзнаването, а за регресията. И тя всъщност е една практика, която може да излекува духа и тялото ни. С нейна помощ можем да се освободим от страхове, от паранои, от депресии, да разберем защо ни се случват, какво имаме да научим и как да процедираме, за да можем да се освободим от тези не толкова приятни неща за нашия живот. Реално можем да се излекуваме от физически болки, които коренят генезиса си някъде далеч в миналото. Спомняйки си болката от минала. Има една клиентка, един случай, който е много така интересен в групова регресия. Има болка в гърба, в групова регресия буквално си спомня кога и къде и как е била убита и след това болката изчезва. А половин година се е опитвала да се справи с тази болка и ходила по какви ли не лекари и къде ли не, никой не е можел да и каже какво е това, изобщо как да се справи с тази болка в гърба. Ще ми се да разсеем някои страхове, тъй като и очаквания, тъй като когато идват при мен, хората идват със своите страхове и очаквания най-вече, и то с много големи очаквания. Първият е най-така разпространен страх, че хипнозата е нещо опасно. При положение, че ние през хипнотично състояние минаваме всеки ден, можем сами да изпаднем в него, да ни се случи, сами да го провокираме. А всъщност това, в което ни се случва по време на регресия, не е точно хипнотично състояние, а по-скоро медитативно. От какво ни е страх всъщност? Кое е опасното в случая, питам аз? Има ли изобщо нещо опасно? Според мен няма. Но ми се ще да ми отговорите в някакъв момент на този въпрос. Едно от забавните за мен очаквания, с които идват при мен клиенти, ще легна, ще изключа от тази реалност, ще спра да усещам тялото си, ще спра да усещам всичко и като машина на времето ще се събуда в някаква друга реалност, както виждам тук и сега. И всичко ще давай пускай филма. Да, ама не става така. Принципно, когато сме в регресия, усещаме до голяма степен тялото си, ума остава активен, както казахме до момента, и дори чуваме шумове понякога. И всъщност ние не изключваме от тази реалност. То е по-скоро като по-ясен сън, още повече, че ние говорим по време на регресия, което ни държи доста будни. Те, че няма такова нещо като изключването. А когато имаме такива очаквания, обикновено след това сме разочаровани, защото то не е точно такова. И много бих се радвала, ако все по-малко хора идват при мен, които са с това очакване. И все повече хора, които асимилират, че е добре да се освободят от очакванията си и да дойдат при мен ще стане най-доброто, което може да се случи. Защото това
им дава възможност да бъдат освободени всички канали за комуникация с подсъзнанието и всъщност те да получат много пъти повече информация, отколкото когато имат очаквания. Страх ме, че няма да стане. Ако имаме такъв страх и сме решили, че няма да стане, няма да стане. Много малко хора не успяват да влязат от първи път в регресия, но има и такива. Когато те са около 10%, когато ума е твърде активен и не може да се успокои, когато имаме твърде големи очаквания, имах един случай, в който клиентката беше решила, че тя трябва да вижда. Ма да вижда както тук и сега, като на 3D. Малко по-късничко ще обясня вижданията, начина по който се вижда. Но тя всъщност имаше друг канал на комуникация. Тя чуваше и получаваше картинки, в смисъл като прожекция, като слайдшоу. Картинка получава информация, картинка получава информация. Всъщност тя не виждаше не като на филмче, но тя беше решила, че трябва да вижда. И всъщност в момента, в който започваше да се случва и да тече информацията и тя да я получава, тя се спираше буквално и по този начин прекъсваше самия процес. Защото беше решила, че трябва да вижда. А и в крайна сметка, ако не стане, какво пък толкова следващия път? Най-важното е, че в момента, в който сте се подложили на такъв процес, вие се учите. Учите се да се отпускате, учите се да влезете в това състояние. И това е едно изключително ценно познание и опит. Ще загубя контрола. Да. Имам много хора, които идват при мен, които са изключително контролиращи в живота си и които всъщност имат така огромно притеснение, че ще загубят контрол. Ами, умът остава активен. Колко активен ще остане, зависи от самия човек. Но практически остава активен. И всъщност, колкото и да го приспим, той във всеки, колкото и той да е наблюдател, той във всеки един момент може да се активира. И всъщност ние не губим контрол. Случвало ми се, на мен лично, и да губя контрол. И честно казано, много ми хареса. Защото преживяването беше изключително свободно. И просто наблюдавах, без да контролирам. И получих разкошна регресия и изключително важна за мен информация. Друго основно притеснение, което има хората, които идват при мен е, че ще видят нещо, за което не са готови. Те идват с заявка, те идват с проблем. Искат да видят или да разберат нещо. Душата обаче определя какво ще им покаже. И ако те не са готови за нещо, или ще им покаже нещо друго, за което са готови, или няма да им покаже нищо и няма да влязат в регресия. Това е една от причините, поради които може да не се влезе в регресия. Когато един човек не е готов да види това, което душата има да му покаже. Тогава обикновено хората идват и следващия път вече са готови. И виждат нужното за тях. И сега, както и казах и преди малко, да си разясним видовете виждане по време на регресия. Обикновено, като влезем в едно от 20-30% от случаите, не виждам. Което какво значи? Или е прекалено светло, или е прекалено тъмно, или са някакви облаци, някакви такива пространства и всичко това, което не е ясно за човека,
той го определя като невиждан. И обикновено така започва 30% от регресиите. С нещо, което не е толкова ясно за човека. Но тогава е много важно да разберем как душата ни подава на тази нужната ни информация. Има едно усещане. Случвало ли ви се, предполагам, че ви се е случвало, просто да знаете какво ще се случи сега, какво е важно да направите. И вие просто знаете, това ще стане така. Не знам защо и откъде го знам. Просто ще стане така. И аз наричам това просто знам. Усещането просто знам. Аз и моят учител го наричаме по този начин. И то е едно от най-ценните и най-важните усещания по време на регресия, защото каквото и друго да се случва в главата ви, най-вярно е усещането просто знам. И то е най-ценно и всъщност когато се доверяваме единствено на това усещане, ние получаваме изключително важна, ценна и чиста информация, която за нас всъщност ние затова правим регресията, за да получим тази информация и да я осъзнаем. Друг вариант на виждане е 2D, като на филм. Сякаш сме наблюдатели на филм, като филма е малко размазан, малко като в сън, но наблюдаваме съня. И в същото време знаем, че онова там съм аз съм мъж на толкова и толкова години, ей си какво правя, сей какво семейство, в смисъл имаме цялата информация, която е за този мъж и която ни е нужно да знаем. И знаем кой сме, но гледаме извън геройчето на 2D. Има друг вид виждане, който е 3D в геройчето. Тоест, ние сме вътре, можем да си видим ръцете, както сме в нашето тяло. Отново е леко като в сън, но наистина можем да видим с какви ръце сме на жена, на дете. И да видим пространството около нас, както го виждаме през собствените си очи, когато сме в реалния свят. Има, разбира се, смесено виждане. В един момент можем да сме 3D в геройчето, в следващия момент можем да се дръпнем 2D. И това мога да го направя аз, може да го направи и душата ви, когато примерно 2D е много емоционално и не иска да го преживява това по този начин, тогава ви дърпам или аз, или тя, съответно вие сами, и наблюдавате процеса отстрани, това, което се случва, и тогава няма емоции. Умрях. Супер. Там съм на скалите, проснала съм се, обаче съм си свършила работата. Имах една задача там, такава да убия един змей. Свършила съм си работата и това и умрях. Няма емоции, няма нищо. Всичко окей. Така. Игрите на съзнанието. Нашето съзнание е много... всъщност е будно. И всъщност, дори да го притихнем, то има роля в целия процес. То може да слага познати за нас обекти, примерно бившото ни гадже, или футюла вкъщи, или кръчмата, в която бях преди 2 дена. Всички тези обекти са познати за нас и то може да ги слага в нашата регресия и това да е причина да си мислим, че се замисляме. Но добрата новина е, че това е само декор. Всичко това, което ни слага като образи, всъщност е декор на случващото се.
И случващото се обаче е реално. Случило се тогава. Независимо дали нашето съзнание ни е сложило образа на сегашния или на бившия ми приятел в образа на сина ми, а всъщност сина ми е изглеждал по съвсем друг начин тогава, но това е за да ми покаже, всъщност това е синът ти. Сега бившият ти приятел е синът ти. Мисля, или ам, за да ни покаже нещо важно за нас. Повечето неща, които виждаме реално в регресия, са ни много познати, защото те вече са ни се случили. Едгар Кейси пише в една от своите книги, че ако искаме да знаем къде сме имали предишни животи, можем да отворим един атлас и да видим къде искаме да отидем. И наистина е така. Нашата душа си оставя различни вратички, за да ни пуска спомени, за да ни провокира буквално. Може да е през филми, може да е през места, може да е през хора. Случва ли ви се просто да мине покрай вас някой човек и да ви каже някакво изречение и то да ви блъсне в главата буквално? Нито ви познава, нито нищо. Или просто да го чуете минавайки и то да е като отключваш фактор. Или да гледате филм и да започнат да ви текат картини. На мен ми се случи това. Гледах един филм преди време и буквално аз виждах едната сцена, но не виждах филма, виждах нещо съвсем друго, което всъщност на мен ми се беше случило преди. Тъй като аз съм от хората, които виждат. Горе-долу 50-60% от хората виждат, било то 2D или 3D, няма значение. Изключително интересно. И това е начин на нашето подсъзнание да контактува с нас. На душата ни, на подсъзнанието ни. Да контактуват с нас. Продължаваме нататък. Защо ни е всичко това? Всъщност, защо ние да се подлагаме, защо ние да медитираме, да се подлагаме на регресия, да се връщаме в миналото? Всъщност, за какво са ни всичките тия неща? Какъв е смисъл? Долорес Кенън казва, това е единствения начин да достигнем до отговорите на абсолютно всичко, което ни вълнува. Всъщност това е най-чистия начин да достигнем до самите себе си. Да достигнем до причините на случващото се около нас и до начина, по който ние творим нашата реалност. Какво имам предвид? Ние създаваме първо това, което се случва навън, първо го създаваме в себе си. Много пъти са ме питали, добре, аз не съм искал да се разболявам, що съм се разболял? Защото в един момент си направил изборите, които са те довели до това да се разболееш. В нашия свят ние правим непрекъснато избори. Във всяка една секунда ние просто правим избори. И най-големият парадокс е, че ние сме на планетата на свободния избор, непрекъснато правим избори, но нямаме избори, освен да направим избор. И всъщност тези избори ни водят по различен път. И тези различни пътища всъщност творят нашата реалност, защото избирайки, ние избираме какво да ни се случи, а него го избираме посредством нашите мисли. Примерно, не ми се яде сега кашкавал, не ми се яде сирене и аз съответно ще имам сирене и ще потърся това.
Но аз имам идеята на мен, това ми се яде. Нали? Много абсурден пример, но практически с всичко се случва по този начин. И по този начин ние творим това, което ни се случва отвън. И за да разберем как го творим, е добре да влезем в подсъзнанието си, което всъщност твори и създава дори понякога мислите в главата ни. То ни поддава, то е много по-мощно от съзнанието, много по-мощно от това, което е на преден план. И всъщност, ето тук, когато сме на лекции, мога да разбера дали хората от среща ме разбират. Та идеята е такава. В нашето подсъзнание се съхранява цялата информация, която би ни била нужна, за да вземем решения, за да за всичко в живота ни. За да разберем каква ни е кармата, за да знаем дали сме отработили или не, за да си научим уроците. От миналото ни се формират програмки, които практически работят непрекъснато и те всъщност влияят на сегашното ни ежедневие билото, но ние не осъзнаваме, че това се случва. И за да можем да осъзнаем, че това се случва и да взимаме съзнателни избори и съзнателно да творим нашия свят, е нужно да можем да черпим информация от подсъзнанието си. И това преди хиляди години е било съвсем естественото ни състояние. Но с течение на времето и на някои странични фактори, процеси, хората сме се измързеливили и сме загубили това си умение. И всъщност в момента хората, много голяма част от нас вече започват да се събуждат, слава Богу, по-малко, и започват да възстановяват това си умение. И това да минем през регресии, през тези състояния, да се научим как да го правим сами вкъщи дори, медитации и така нататък, това е един процес, който всъщност отваря нашето подсъзнание. За нас. Моята мисия. Преди известно време, преди доста време, бях загубила идеята защо правя всичко това. Какво давам на хората всъщност? И тогава се подложих аз самата на регресия, на поредната си регресия, защото имах нужда някой да ме води. Отидох при моя учител и влязохме в разговор с учител, тъй като в това състояние на регресия можем да влезем и да говорим с духовните си учители. Влязох в това състояние и всъщност разбрах, че моята нова мисия е да помогна на възможно повече хора да се научат да работят в това състояние и в едно малко по-дълбоко от него. Да се научат да използват всичките му функционалности на технически език, защото той има много такива. Можем да видим в миналото, можем да изследваме бъдещето, можем да разговаряме с духовните си учители, можем да разговаряме с собственото си висше аз, което много рядко чуваме. Можем да правим и много други неща, за които в момента не искам да споменавам. Ще го оставя за по-нататък и за някое следващо видео или вебинар. И всички тези наши способности, закърняли във времето, можем да ги активираме и да
сме много по-щастливи, много по-силни, много повече неща да сме си взели от този живот, докато сме още на Земята. И да си свърши много повече работа на Земята. И всъщност моята мисия е да науча хората, които идват при мен, хората, които имат желание да работят в това състояние и сами. Не само да идват при мен, а да могат в трудни за тях моменти да влязат в това състояние, да си получат нужната информация и да си помогнат в собствения им живот. И така. Това е от мен. Благодаря ви за вниманието. Ако има някъде въпроси, предполагам, че отдолу под видеото биха могли да бъдат написани. И аз мога да отговоря на тях. Дори да не е сега. Дори да не е сега, ще отговоря, когато бъдат написани. Или във Facebook. Тук съм публикувала, т.е. тук съм написала Facebook групата и страницата. Като във Facebook групата качвам малко повече неща и съответно от Facebook групата директно биват поканени всички, които са се включили в нея. И естествено сайта, който има статии и в който тепърво ще качвам случаи, защото вече има доста информация, просто е въпрос на време да я обработя, за да мога да я кача онлайн. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви за вниманието и хубава вечер от мен.